Добра среща, драги нашенци! С фолклорната младост на България отново е изпълнено студиото ни. Днес с музиката, песните и танците си ще озари нашето предаване представителен детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче от град Търговище с ръководители Светла Стаменова и Анжела Георгиева. Шарено Герданче наистина носи една многоцветна палитра от песни и танци. Ансамбълът работи към Центъра за младежки дейности и инициативи град Търговище. Започнахме с чехлите, обработката е на Валентина Добрева, а сега продължаваме с Ой Вело, обработка Димитър Христов, солист Милен Енчев. Светла Стаменова и Анжела Георгиева, художествени ръководители на представителен детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче от град Търговище. Една дългоочаквана среща. Добре дошли. Винаги съм се радвал много на изпълненията на вашите възпитаници. Това, което съм виждал, де днес представяте една много по-многоцветна така палитра от песни, от танци. Но винаги са ме впечатлявали с перфектното си музициране, децата, с блестящата си интонация. Много благодарим за което. Шарено Герданче вече 22 години се учи да прави това. Толкова ли стана? И да, станаха толкова. През далечната едиси коя година, с 5-6 деца само. Да, бяха по-малко в началото. Бяха много малко в началото, да. Започна като вокална група Шарено Герданче. 7-8 години така съществува като вокална група. След това съдбата може би се намеси, не зная. И сега вече хор стана, така? Вече сега е цял ансамбъл. Да. Детски. За групата пък вече ансамбъл. Да, групата, да. Ами отначално с 5-6 деца само до такава една година-две. То пък много бързо им се разнесе така популярността на тези дечица. И наистина стана голяма вокална група. Повече от 30 деца. И така няколко години подред поразчу се наляво, надясно за Шарено Герданче. И моята голяма мечта беше да стане наистина ансамбъл.
да има танцори. Даже много исках да има и оркестър. Обаче, за съжаление, това ще стане. Всички ето, знаем какво е положението с оркестрантите. Да, трудно. Да. Не само. Добре, вие сте към Търговище, към Център какво точно? Център за младежки дейности и инициативи. Едно прекрасно място, което ни предоставя много добри условия. Ние работим в много добри така условия. Е. Така е. Зали, топло. Имаме възможност да използваме, когато работим и ни предстои участие. Имаме възможност да използваме сцена. Микрофони, където да се... техника имат децата. Където да се разполагат децата спокойно. С какво още ви помага този център Търговище? Ами, как... те работят заедно с нас това. Там има един екип от 10-11 човека, които всъщност ни обгрижват само Шарино Герданче. Има още прекрасни състави на също толкова добро ниво в Младежкия дом. И тъй като е една общинска структура този Младежки дом, общината отделя някакъв бюджет и всички се справяме с това. Помагат ни с организационна дейност, което всъщност е изключително сериозно, защото ние без тях, как да кажа, логистика, списъци, нощувки, работи, програми. Много е важно това. Нали абсолютно сте на работата, е важно. Екип е... екипната работа. Там също имаме един режисьор, който работи. Да, при него си правим тон режисьор. Записи, озвучаване и всичко върви в... някакси този екип помага всичко да върви на ниво. Сега и двете отдавна работите с деца. Как днес... и как днешните деца се обучават на тези старинни умения, свързани с пеене, с танцуване, които някога са се предавали така по устен път. Вие как работите с тях? Сега си мислех, че няма да ни питат това. Да, кажете, защото хората си мислят, че това става много лесно. Аз за това питам, аз знам как. Напротив, значи, може би, нашето поколение, някак си беше по-друго поколение, имаше много ред, дисциплина и обичта към фолклора все едно беше наследствена. Сега не казвам, че не е наследствена, обаче не, много децата, е различно. Много децата, е различно. Са, децата са супер различни. Различни да броим ли сега телефони? Компютри. Няма нужда. Много усилия се изискват. Много е за трудно. Да ги запалиме. Много е трудно. Наистина е трудно. За да бъдат артистични, да го преживеят със сърцата си това, което правят на сцената. Това е една старинна фолклорна култура, до която те просто се докостват чисто по интелектуален път. Да. Те не могат да влязат в нея. Или навлизат чрез вас, не знам. Чрез нас. Може би чрез нас. С много обяснения, аз не случайно това попитах, защото по съвсем друг начин се предават тези знания, ги наричам. Да, аз, а те са и умения, така. Музициране, интонация, звукоизвличане. Ами всъщност ние на репетиция не само не танцуваме и не пеем. Ние много също говорим. На нас не се налага да обясняваме. Мога да кажа, цялата обредна система сме разказали. Именно. Всичко сме обяснили, за да знае децата какво се случва на сцената. Ето аз да кажа за самите песни. Първо разказвам какво се казва в песента. Когато пеем някоя песен с по-особен ще диалект... Ще живеят в коренно различен свят от това, което да, пеят. Да, повечето от нещата, които изговарят и пеят, не ги знаят. Успяват ли да почувстват това, което им предавате? Ами, като, да, като да музика. Дано да се вижда на този запис и днес, че... Не, то се усеща обаче, аз не знам, ще ми се да вляза в тая тяхна сети. Успяват. Да. Мисля, че успяват, защото след като толкова години те са в танцовата зала или в стаята, където пеят, и те идват всеки ден. Абе, те ще идват, значи има интерес. Запалили сте ги. Значи има интерес. Има ли достатъчно стимули и изяви? Аз това, което виждаме, за мен го има, защото на много места се виждате. Да, и децата имат така. Къде да се изяват. Ами ние търсиме... Търсиме различни места за изяви, търсиме хубави конкурси, сега то лоши и хубави няма, но нали, търсиме по-престижни така конкурси. Ето так, вие ни видяхте на един такъв хубав конкурс. Да, имаме медийно партньорство с фолклорен извор да, в Царевец и вие така. Получихте там. Да, вие си наградата кажете. Да дойдем тук. Нали, ама и друга май имаше. Имаме и награда на Съюза на музикалните танцови дейци. Да, точно така. И гледаме да имат децата разнообразие, водим ги по лагери, водим ги в чужбина, когато имаме възможност. Така че... Имаме изяви. Имаме изяви. Добре, има ли една пренеситеност от много фестивали и много награди днес? Защото много фестивали станаха. Аз лично някои неща почва да ме смущават. Ама може, вие кажете. Може би сте прав. Може има. Би сте прав, да.
Да, сигурно има. Има прекрасни фестивали, има между прекрасни другото. Фестивали. Вече така станаха много като че ли някакси на конвейер почнаха да се дават и награди. Да. И всеки трябва да се върне с награда и вече няма човек без награда. Да, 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 така е. Така е. Защото аз го казвам в този смисъл и в тая посока, че вие, например, се откроихте и заслужавахте това, но сега... Еми, добре ли, ама като е един фестивал 4 дни, нали? Ви ясно, че трябва да минат всички за... Абе, така е. Така е, обаче не може да бъде само това стимула да получиш някакъв медал и грамота. Аз много често давам за пример, защото съм влизал в спорове и с колеги, и в жури, да. И с организатори, че на времето, да, ще направя една не много добра аналогия, ама не ми идва друго на ум, Златния Торфей имаше първа, втора и трета и до там. Да, да. Като да. Че ли, по-скоро не е, нека да ги има фестивалите, но наградите да са малко да. По-прецизни, да, малко, да, да. По-малко да са. Ами, може би на, може би на днешните деца, на днешните изпълнители им трябва този стимул. Точно той е те стимул. Са материално поколение, искат да са възнаградени. Докато ние на времето ходихме за и хуахо, само за участие, за емоция, за участие и за купона, малко, дето си казвам. Да, да, а сега, еми тъжно те, е това, и те но е имат, факт. Като че ли радва ги това, нали, стимулира ги, ама да, съвсем. Да, да, да. Добре, а този вокален, старинен, български, уникален стил, как го освояват? Лесно ли става? Изобщо или не? Не е лесно. Знам, ама кажете вие двете. Да, искам да кажа, че това е изключително трудно, като имаме предвид, че тези деца нито са от музикално училище, нито са от музикални паралелки. Да, ама звучат много добре, че едно, че са от музикално училище. Абсолютно, ами те се занимават два пъти в седмицата, имат хор. Един път в седмицата имат солистично пеене и един път имат камерно музициране, което означава, че те 4 пъти в седмицата идват да пеят. Сега малките деца, докато озреят, па да станат, па да изградят този хармоничен слух, да могат да си пеят тяхната партия, да слушат другите 2-3-4 гласа. Наистина е много трудно и трябва да израстат, може би, защото с прекалено малки деца пък няма как да стане това. И това става с изключително много работа в залата. И ежедневно. Просто наистина е трудно. И на децата им е трудно, допък много им харесва. Звучи ми красиво много път. Много абе, свършили сте си работата. И двете и останалите ви колеги. Да. Благодарим които, за което. Които работят с вас. Така, сменят се поколенията, сменят се вкусовете, нагласите, да. Интересите. Ще се пеят ли народните ни песни утре? Как утрешния няма да се ден. Пеят? И в по-утрешния. Ама аз изключително много се надявам да се пеят. То и аз се надявам да. Много, но мисля, че ще се пеят, макар и така в по, може би различен вид, не знам, фолклора развива ли се по някакъв начин. Ние гледаме по традиционни... Смятаме, че се развива. Той винаги се е развивал, да. Но въпросът е как се развива. Да, аз така по-скоро ама би го някак казал. Си много... Сякаш гледаме много... Какво? Много, наред с кубавите неща гледаме и много глупости. Има ги, разбира се. Това имам предвид, да. но днес не можем да казваме това трябва, това не трябва. Трябва вътрешното абсолютно, убеждение абсолютно. И може би морал абсолютно. И отговорност. Може ли така или не може? Точно така. И няма кой да им каже, това и ценностите. Е правилно, това не е правилно. То не трябва, обаче човек трябва да има изградена ценност на система и да знае докъде може и докъде не може. Точно така. Много ви благодаря и наистина поклон за това, което правите. Чудесни неща сте направили в днешното сложно и противоречиво време. Успехите да се множат на Шарено Герданче от името на нашия екип. Аз дай пожелавам. Боже. Сега ще видим нещо много интересно, поне за мен. Сливи за смет. Музика Валентина Добрева. Хореография Мартин Мочков. Шарено Герданче, уважаеми зрители.
шиче, младо терзиче, да ми ушиеше лече. Ранила, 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 ранила,
Следващото изпълнение на представителния детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче от Търговище е песента Гълъб Форка. Обработката е на Мария Димитрова Ангелова, а вокалното трио е в състав Селин Елиман, Ивайла Петрова и Дамла Исмаилова. Шарено Герданче. Сега ни предстои да чуем една много оригинална песен «Чичените коне». Обработката е на Димитър Динев. Следващото изпълнение на представителния детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче е «Отдолу идат». Обработката е на Стефан Мутафчиев. Отдолу идат тежки удари.
Уважаеми зрители, днес наши и ваши гости бяха прекрасните певци, танцори и музиканти от представителен детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче от град Търговище. Завършваме с Пъстри усуканици. Музиката е на Валентина Добрева, хореографията на Мариан Василев. Довиждане и до следващата събота.
Тисучи, тисучи, тисучи!